Бензинът разваля ли се? Здравейте, майки на инженерството! Днес ще говорим за нещо, което присъства в почти всички коли, мотори и машини, които използваме всеки ден. Бензинът. Но един въпрос, който минава през ума на много хора е дали бензинът се разваля или може да загуби своите свойства с времето. Точно така. Това е по-важен въпрос, отколкото си мислите. Особено ако имате кола, която стои в гаража от няколко месеца или гориво съхранявано у дома. Бързият отговор е да, бензинът се разваля. Но за да разберем как и защо това се случва, първо трябва да разберем какво представлява бензинът и как се държи, когато е съхраняван. Бензинът е сложна смес от въглеводороди, т.е. молекули съставени от въглерод и водород. Тези молекули са доста нестабилни, когато са изложени на определени фактори на околната среда. И именно тази нестабилност причинява разграждането на горивото с течение на времето. Но кой е основният виновник за разграждането на бензина? Кислородът. Когато бензинът влезе в контакт с кислорода от въздуха, настъпва химична реакция, наречена окисление. В тази реакция молекулите на въглеводородите реагират с кислорода и образуват нови вещества, като киселини и утайки. Утайките са лепкави остатъци, които се натрупват в горивото и могат да повредят двигателя. Виждал ли си онзи кафяв или жълтеникав остатък в съд с остарял бензин? Ето, това е резултат от окислението. Сега, нека разберем по-добре как протича тази реакция. Както вече казах, бензинът се състои основно от въглеводороди. Един прост пример е октанът, който е един от основните компоненти на бензина. Когато октанът влезе в контакт с кислорода, протича реакция на окисление. Пълната реакция може да бъде представена по следния начин. Когато две молекули октан реагират с 25 молекули кислород, те произвеждат 16 молекули въглероден диоксид и 18 молекули вода. Но това е само пълното горене, което се случва в двигателя. По време на съхранение, това, което всъщност се случва, е частично окисление. Молекулите на въглеводородите започват да се разпадат и да се рекомбинират, образувайки междинни съединения. И това се случва на етапи. Първо имаме иницииране или образуване на радикали. Кислородът реагира с въглеводорода, често с помощта на светлина, топлина или метали, за да образува свободен въглероден радикал и хидропероксилен радикал. И след това имаме разпространение или образуване на хидропероксиди. Свободният въглероден радикал реагира бързо с кислорода, за да образува пероксилен радикал, който след това отнема водороден атом от друга молекула въглеводород, образувайки хидропероксид или ОРООХ и генерирайки нов радикал, превръщайки реакцията в верижна. Тези свободни радикали са като малки молекули, много реактивни, които атакуват други молекули въглеводород, причинявайки още по-голяма деградация. Този процес се нарича верижна реакция на свободни радикали. Докато реакцията продължава, молекулите се комбинират по все по-сложни начини, образувайки полимери и утайки. Тези утайки са много големи и тежки молекули, които не изгарят добре в двигателя и оставят остатъци. Затова старият бензин оставя онези лепкави оплагания по инжекторите и клапаните на двигателя. Освен това, по време на окислението също се образуват органични киселини. Когато хидропероксидите се разпадат, те могат да образуват алдехиди и кетони, които в последствие се окисляват и образуват карбоксилни киселини. Тези киселини увеличават киселинността на бензина, което може да корозира метални компоненти на горивната система, като тръби и инжектори. Киселинността се измерва чрез киселинно число. И колкото по-голямо е това число, толкова по-деградиран е бензинът. А какво да кажем за изпарението? Освен окислението, има и друг важен фактор – изпарението. Бензинът е летлива течност, което означава, че по-леките му компоненти лесно се изпаряват, когато са изложени на въздух.
Когато оставите съд с бензин отворен, най-летливите компоненти се изпаряват в атмосферата, оставяйки след себе си по-тежка и по-малко ефективна смес като гориво. Това намалява качеството на бензина и способността му да гори правилно в двигателя. Най-летливите компоненти са именно тези с по-малки молекули, като пентан и хексан, които имат по-ниски точки на кипене. И така, колко време отнема на бензина да се развали? Това зависи от няколко фактора. При идеални условия на съхранение, бензинът може да издържи от 3 до 6 месеца без да се разгради. Но какви са идеалните условия? Основно, бензинът трябва да се съхранява в затворен съд, на хладно, тъмно място и далеч от източници на топлина. Температурата е от решаващо значение, тъй като топлината ускорява както окислението, така и изпарението. Ако оставите бензина на топло място, като навес, изложен на слънце, той може да започне да се разгражда само за няколко седмици. А какво ако колата ми стои неизползвана от година? Дали бензинът в резервоара й се е развалил? Вероятно да, особено ако резервоарът не е бил напълно пълен. Когато в резервоара има празно пространство, има повече въздух в контакт с бензина, което ускорява окисляването. Освен това, старият бензин може да остави утайки в горивната система, които запушват инжекторите и влошават работата на двигателя. Освен това, старият бензин може да остави утайки в горивната система, които запушват инжекторите и влошават работата на двигателя. Затова се препоръчва бензинът да се използва в разумен срок. Ако автомобилът остане неизползван за дълго време, по-добре е да изпразните резервоара или да добавите стабилизатор за гориво. Като стана дума за стабилизатори, знаете ли какво представляват те? Стабилизаторите за гориво са химически добавки, които забавят окислението и изпарението на бензина. Те действат като създават бариера, която предпазва молекулите на въглеводородите от контакт с кислорода. Или пък действат като антиоксиданти, улавяйки свободните радикали преди да нанесат повече щети. Ако добавите качествен стабилизатор към бензина, можете да удължите срока му на годност до 2 години, в зависимост от условията на съхранение. Това е особено полезно за хора, които имат сезонни машини, като косачки или генератори, които стоят неизползвани с месеци. Ще оставя няколко опции за стабилизатори тук във видеото. Просто кликнете върху продуктите, които се появяват на екрана. Или ако предпочитате, има линк с няколко опции в описанието на видеото. И така, как можете да разберете дали бензинът се е развалил? Има няколко признака. Ако бензинът има неприятна миризма, различна от обичайната, това е знак, че е настъпила оксидация. Ако има по-тъмен или мътен цвят, това също е признак за разграждане. Ако се опитате да използвате развален бензин в колата си, може да забележите затруднения при запалването, липса на мощност или дори прекъсване на двигателя. В крайни случаи, разграденият бензин може да повреди компоненти на горивната система. Ако сте стигнали до тук и ви е харесало видеото, абонирайте се, ако още не сте, харесайте и активирайте камбанката за известия. А ако смятате, че нашето съдържание е интересно, помислете да станете член, за да ни помогнете да продължим да създаваме съдържание тук в платформата и да бъдете споменати в нашите видеа. Вие, които стигнахте до тук, ви каня да разгледате курсовете, които препоръчваме. Затова насочете телефона си към QR кода тук на екрана или кликнете върху линка в описанието за курсовете, които препоръчваме. В него ще намерите курсове по Excel, тримерно моделиране, AutoCAD, ораторско майсторство и много други. И това са курсове, подбрани от нас тук в канала, за които можем да гарантираме тяхното качество. А ако искате да започнете своето онлайн присъствие и да започнете да записвате и създавате съдържание тук за социалните мрежи, в този QR код сме подбрали оборудването, което използваме в нашите студия. А вие? Имали ли сте опит с развален бензин? Оставили ли сте колата си дълго време без да я карате и после сте имали проблеми при опит да я запалите отново? Оставете коментарите си тук, защото искам да разбера. Тук отстрани има 2 интересни видеоклипа, които трябва да гледате, за да разширите знанията си и да задоволите любопитството си. А ако искате да ни подкрепите, харесайте видеото, абонирайте се за канала, активирайте камбанката и помислете дали да не станете член на канала. Това е всичко, любители на инженерството. Поздрав и ще се видим в следващото видео.